На този осмъгълен шадраван не го бях видяла преди малко, въпреки че снимах от другата му страна. Тук има дълга водна площ, както и цъфнал кактус, който изглежда като опунциите, но може да не е опунция. Има и други кактуси. Също цъфнали хора, които ги снимат. О, там има едни много големи топки. Кактуси. Да се върнем на нашето осмъгълно щадраванче.